Здрасти хора, сега ще опитаме да целим Мони. За сега беше на около половин метър от нея. Като я центрираш, гледай какво следва. Море в Пирогов. Абе, камерата умрява от тебе. Чакай, че оператора целят. Не, мен не цели оператора. Дойдохме ли си между Ще паднеш. Дай ми аз да пробвам един Окей, път. да, снимам. Не, аз ще снимам. Мони, не мене. Да, спокойно. Айде сега си Мони да пробвам. Извинявай. Да. Не мене, аз съм оператор. Това не го очаквах. И съм мъртъв. Дай, аз ще му отмъста, ти снимай. Мърсим. Снимай за секунда. Аз съм Симона. Бягай. Аз вече снимам, не ме цели мен. Чакай, аз дай. Айде да ще го цели. И за малко. С крак. Божи оцели. Не, само е фоквата. Дете, как вика цялата вода. И вече това е мръсно. Еми хора, това е за видеото. Окей. Тебе ще те оцеля с лъква. Дай. Хвърляй го. Защо ме цапаш сега? Това беше вода сам. Да, вода мръсна, камера вода. Добре, оставям го. С болест. С болести. Чао! Ами Симона, сега какво ще правим друго? Ало? Какво ще правим друго? Какво ще правим друго сега? Вижте водата. Това е О, максимум. не е жълто, докато се измия. Чакай, чаша вода искам. Ако е жълта... Не, сега ще видя в прозрачното шише. Не, малко е жълта. Малко мисля, че малко жълта. Не, извинете, че там така правя. Други път така са, като се... Там вода ме пръска, не стига. Айде си ма няма. Хората искат да те видят как играеш Brawl Stars. Чакай, падна! Значи, Валката каза да измия с тебе. На! Но първо ще накиснем пода с него, с тебе само ще подсушаваме. Ти си Той ни звъна. Какво каза? Какво да е казал? Казва, няма проблеми. Айде влизи в кофата ти. Ти си мокрия пацан, а ти си сухи. Никой от си сладки. Сега, че отива до мишето, ще мине да ни събе. Окей, Симона, хората като се гледат Brawl Stars да как играят, ама не истина. Добре. Иначе това е първото вие с тебе. Това фураж, кой го изгорил така? Значи хора, докато ти се зарежда, само да кажа, че на мен първата ми кутия ми се падне бройлер, а на него 3 кутии нищо. Нали? Момент първо да видят бролерите как са. Ето хора, бролери. Снимай бе. Ето, това 75 от 81, и така. Така. И обичаш това, когато Кристиан го види, той ще просто е... не, някой по-добър от мен. И също ще ти покажи купите.
Добре, след малко. И Франк Хайперчардж, и Едгар Хайперчардж. Това малко пропуснахме, мисля, че някой. Фанг Хайперчардж. И на Спайк Хайперчардж. И Крист Макс Левел. И събирам за Честър и ми остава толкова. Чакай, нас куно дай. И Мони играе ли? И Мони да. Той играе. Аз Да. Мони, давай. И хората, докато са се дават приятели, ще ви покажа нещо, което не искате да го пипате. Това е мокротаса на Демец. Беше малко при малко. Да видим как става сега. Чакай, бе. Това клипче ще е... Това клипче... Ще прибия. Добре, айде, да. Прибив. Ужас. Прибиха. Ха-ха! Як си тъй устата? Е така. Няма. И сега хората си видях костите. И голем прах. И сега докъде сте? Да не видим. Да ми пишеш кода. Дамата е да. Предполагам ви да станете приятели, защото... Чакай, Мони... Не, Мони ми има на приятел, да. Сега тия клипчета... Не, тъма ми излязох от кода, гадост. На! Ти изляза кода, на! Еми хора, ако искат... Шигам се, няма да спираме. Това поне ще е малко дълго клипче, не е много дълго. Ще е дълго. Каква ти скука, бе? Скука. Това клипче е пълна скука, затварям. Нема важно. Значи като правиш клипче, трябва да бъде стегнато, ясно и точно, а не да седиш и да мислиш 3 часа какво ще кажеш. Защо да не го покажеш това на... така не. Не. Аз ще ти го покажа. Този нов. Не. Сега ще видиш. Не. Паша! Трябва да се услушам отзаде за баща си. Давайте, айме реди. В някакъв нещо само напада. Между другото, хора, ето ми ги купите само момент. Чакай. Сега, че ми ги купите. Аре, дай! Знаеш как? Позволява, аз на кое ниво? Хайде започна. Без да ме буташ. Хайде започнаха двамата да играят. Как се го качваш? В YouTube. Имаш канал? Колко абоната има? И 30 секунди А, е добре. Симона, искаш ли после да играеш срещу Мони на Бробъл? Срещу Мони? Да. Не. Аз Бробъл не харесвам. Мони. На Соро Шоудаун? Да. Мони, искаш ли после да играеш срещу Симона? Мони, искаш ли после да играеш срещу Симона? Мони срещу Мони, да? Искаш ли после да играеш срещу Симона? Да. Айде. Аз ще го направя. Че ме разсейваш и умирам по 200 пъти. Ще гледаме сега малко Не, че ако не ме разсейваш. Гледаме малко с Мони. Да видим Симона умря. Да видим, да, умря. Сега, Мони, предпочитам ти да се криеш. Не се бие. Пайпер сега ще бие. Симона игра с Франки и да кажа Кит. Не, Кит е на макс левел. Какво ще бия сега? Това клипче ще е около малко повече време. Ще се видим после като бият играта. Сега ви показвам последния път. Чакайте! Ми гледаха, че умряха. Сама вече от тук. Хора, сега играят 1 на 1. Аре да видим какво ще бие. Чакай, Мони или не? Ето ми бро... Ей, къде отидох? Не. Ето ми бролера. Аз съм реди. И Мони е с Почваме! Мони е с Колт и Симон е с Кит. Хайде ми кой ще бие. Защо каза Деваско? Ето тук се вижда без това. Хайде видим кой ще бие тази игра. Нека да го потърсим.
И е шоудаун. Който печели бие. Хайде да видим монката. Опа, ето ги. Само дето монката играе с И браво, бе! Ей! Веки Симона! Наистина ли те уби, майко мила? Ая! Сега ще видиш. Ей, се Симона. Поне един път да се порадвам. Браво. И... Абе, тихо, бе! Да спа, като ще ги знам. Да, той не знам какво е това. Естествено. А, Мони, ти вече си мъртъл. Сако пак си мърна, Сако Мони пак ти бие, не знам какво ще кажа. Значи... Ако това може би не се види. Мони, ето тук. Мара да видим кой ще бие. Значи аз съм си спокойна. О, ето го. Аз го виждам. Ето я Симона. Леко умрех. Първо място и мой е на второ място. Айде, понеже ще се сменям. Ако искате още повече видеоклипове, абонирайте се за канала за още просто клипови такива. Хайде, чао!